Радио Благоевград. Днес. Продължаваме по темата за строителството, за апартаментите, къщите, имотите и кризата. И сега на телефона е Димитър Бояджиев от град Гоце Делчев. Той е брокер в една от водещите фирми за продажба на имоти в България. Здравейте, господин Бояджиев. Здравейте на слушателите на Радио Благоевград. Казвам се Димитър Бояджиев, представител на една от най-старите агенции в Гоце Делчев. Така, между другото, преди малко говорих с инженер Балкански, който е член на управителния съвет на Националната камара, на Националната асоциация на строителите на жилища. И когато той спомена името на министър Плевнелиев, си дадох сметка, че всъщност министър Плевнелиев е от Гоце Делчев и абсолютно случайно аз се бях насочила да следим днес имотните пазари в Гоце Делчев, така че нищо случайно всъщност няма. Сега от в ръцете на министъра е и така възможността да се промени строителното законодателство, но вие чухте ли за този слух, че някаква фирма търсила да изкупи 3000 апартамента в София? Ами да, тези слухове до някъде са обезпечени, тъй като на софийския пазар се наблюдава едно да го наречем нашествие на руски инвеститори, които са се ориентирали към ниските пазарни цени и се стремят да закупуват масово жилище, като търсят съответно добри отстъпки. Да, господин Бояджиев, ниски ли са цените на жилищата в България според вас? Съпоставено с нашите съседки, визирам Румъния, било то и Сърбия, която все още не е членка на Европейския съюз, би казал, че цените в България, дори преди настъпването на така наречената криза, за мен тя е само ипотечна, поне в България, най-вече, мисля, че цените дори преди спада им след така наречената криза бяха доста по-ниски от тези, които са на пазарите в съседните нам държави. Въобще не кореспондират с цените в Западна Европа, там разликите са драстични. Да знам, аз не съм съвсем сигурна, защото общо да следя пазара на имоти в Чикаго, трябва да ви кажа, че цените горе-долу са същите, като каквито са тук в Благоевград. Факт, че в Благоевград има апартаменти, се продава и имоти с по 1000, 1400, 600 евро на квадратния метър. Извинете, аз визирах цените в Европа, в Западна Европа и в източните ни съседки. За американския пазар нещата са далеч по-различни, тъй като там кризата беше най-осезаема и ако говорим за криза в пълния размер, тя се наблюдаваше именно там. На американския пазар рецесията беше повсеместна, фалираха доста гиганти във всички сектори, така че там нещата са по съвсем друг начин стоят. Всъщност, каква е ситуацията в Гоце Делчев? По някакъв начин има ли нещо общо между Европа, Америка и пазара в Гоце Делчев? Определено, членството на България в голямото европейско семейство оказа положително влияние на пазара както в цяла България, така и на пазара в Гоце Делчев. Гоце Делчев е един от новите и най-активни пазари на имоти, твърди го абсолютно убедено за недвижими имоти, като дори в периода на кризата в някои сегменти на пазара ние отчетохме дори ръст. Браво на вас! И какво се търси най-много? Търсени в Гоце Делчев са предимно вътрешния пазар е насочен към ново строителство и индустриални имоти, докато външния пазар, който в Гоце Делчев е все по-осезаем от чуждестранни граждани, предимно граждани на по-големите български градове, търсят ваканционни имоти във връзка с това, че съвсем близо на нас е тук Бяло море, също близостта с Банско, а не на последно място това, че доста големи инвеститори влязаха на пазара в Гоце Делчев, бившето военно летище бе закупено и се очаква близките години да работи вече като приемник на чартери от туристи за Западна Европа, които съответно ще бъдат насочвани към Банско и съответно близкото море. Така че пазара на ваканционни имоти в Гоце Делчев е един от най-активните ни сегменти, един от сегментите, в който отчитаме явен ръст в периода на лятото на 2009 година. Аз не знам къде сте се учили да продавате имоти, но трябва да ви кажа, че човек като ви слуша и изпитва желание и необходимост да си купи точно в Гоце Делчев ваканционен имот. Много сте убедителен. И няма да сгреши в своето намерение да инвестира или в своето намерение да ползва един ваканционен имот, тъй като нашата местна природа е изключителна. Тук се намираме между две планини Пирин, Родопи. В същото време близостта до Банско и морето е еднаква и двупосочна, като и в двете посоки пътя е добър и международен. Кажете ми сега, какво е съотношението между търсене и предлагане и каква е средната цена при вас?
За средна цена бих могъл да говоря в частта, свързана с ново строителство и парцели в градската част. Добре. В този сегмент средната цена варира от 320 евро на квадратен метър в по-крайните райони на Гоце Делчев. Това говорим за завършени апартаменти, ново строителство, които се предават по стандарт на замазка, шпакловка в стените и тавана с вътрешни врати и съответно блиндирани входни врати. Това е стандарт в Гоце Делчев. Да. Цените в по-крайните райони на Гоце Делчев са от 320 евро, като вече приближавайки центъра и идеален център имаме цени, които надхвърлят 500 евро на квадратен метър. Но говорим за едно много добро изпълнение и доста качествено строителство. Да. Тук господин Плевнелиев, който е от нашият град, също е бивш строителен предприемач и наистина ние вярваме в него, че той би могъл да повлияе положително в връзка с строителното законодателство, имайки предвид, че човек излязъл от кухнята на строителството. Да, в предварителния разговор така си обещахме с вас да поговорим и за бъдещето на този пазар, но аз мисля, че е излишно да ви задам въпроса, защото така от всичко, което чувам от вас, вие сте оптимист за развитието на този пазар във вашия район. Аз съм оптимист на базата на факти, на неща, които се случват. Да. Най-големите търговски вериги в момента строят в Гоце Делчев, някои от тях откриха. Също предстоящото отваряне на летището в близките години, проекта за нов околовръстен път, който ще предвиди включително голямо трасе, това, което ще предвиди застрояване също от двете страни на трасето, това, че автогарите в Гоце Делчев централни големи парцели са продадени на също големи търговски европейски вериги, предполага само едно светло бъдеще за пазара на недвижими имоти в Гоце Делчев и ние сме обнадеждени, че 2010 ще бъде една от най-активните години на нашия местен пазар, като съответно ние не презентираме само община Гоце Делчев, а и съседните малки общини, като Гърмен, Сатовча и Хаджидимово, които предлагат също много атрактивни селища и много атрактивни оферти. Да, не трябва да забравяме, че там има топли минерални извори и една чудесна природа. Да, небезизвестният курорт, балнео курорт Огняново, който вече доста инвеститори се насочиха там, има доста работещи големи хотели, някои от които с басейни с олимпийски размери. Да. Много посещаван, страхотен поток това лято, тъй като хората съчетават както плажуването на море, така и използването на балнео ресурса. Да. А в същото време в нашия район се намират от малкото архитектурни резервати в Благоевградска област като цяло. Такива са Лешени, Ковачевица и Долен с официален статут. И съответно други селища, които по нищо не отстъпват като възрожденски стил. Тук визирам Лещен, визирам Делчево и други така доста атрактивни дестинации, където ние продължаваме да осъществяваме добри сделки и радваме много доволни клиенти. Просто не ми се иска да прекъсвам разговора с вас, защото от доста време насам не съм имала толкова оптимистично настроен събеседник. Искам да ви благодаря, господин Бояджиев, запазвам си вашия телефон и с удоволствие ще продължа по-нататъчната си работа с вас, ако стига вие да имате желание, разбира се. Как периодично ще даваме информация, как стоят нещата при вас. Благодаря ви, една успешна седмица ви пожелавам. Благодаря, поздравенчета на слушателите на Радио Благоевград и на вас. Благодаря.